哇！好嘞，都给我关死！就关那里。哎，不！Thank you.
apură de provocații. Let's go!
Ah!
Thank you.
Чичко с очилата очевидно координира за това момче част от действията. Thank you.
Може само да ти да сменим табелката и да се върна. Добре. Добре. Министерството на енергетиката и туризма беше добре защитавано.
имат заповед да не се арестува хора, очевидно. Щом седнал човек, го вдигат. Убийци! Интересно, къде отидаха другите хора? Отклонени са от другото място. Кордоните се разпъват пред президентство, между Министерски съвет и президентство. Thank you.
Ето тук само това. Ето тук. Камъни почнаха да фърчат. Thank you.
Да, предавам на живо. Може ли картата? Ето, предавам на живо. Ами, сега не мога да ми кажа. Добре, ще си изтегля. Ако не ми покажете карта, ще трябва да мине тук. Добре, ето, стегнам се на там. Окей. Ето тук, не мисля там някак. Тук, окей. Имаш ли нещо? Да. Имаме, ама ние за трофей. Ти имаш ли нещо, бачиш журналистите? Като... Да, имам в конето е. Сега предавам на живо, вижте. 300 човека гледат. Ами на живо. 300 човека гледат в момента на живето, вижте. 306 души в момента гледат. Модерна работа.
Празно. Пълна, пълна ми трябва. Какво се напълнило? Директно, гребли директно. Нямам идея. Гърби ли си? Два часа. Ние цяло си смеяхме камерите, затова е месел. Thank you.
Очевидно има и агитки. След като толкова много хора знаят песен срещу полицаите. А както знаем, футболните и други агитки се контролират най-лесно. Но има и много нормални хора, т.е. хора, които са дошли тук да си кажат гнева и вероятно не са организирани от никой. Thank you.
перси, бе. Thank you.
Болха, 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 болха. Ти имам 10 милиона евро, не съм ще ни пуде да го бъде. Тим докарват 20% гарантирана печалба, това се тъго няма. Това се тъго няма. Нямаш гарантирана печалба. Да, ще го запознаем. Боже, значи ти трябва да се направиш сметка за печалба. Те намалят производствените разходи, ти ги увеличават производствените разходи, ти ги увеличават. Няма такова нещо, това е жив грабител. Йоло ден е хвърло ден. Да ви кажа, че тук, ние разбрахте да кажа, чест и мъжът, постигният представител мъжът. Значи нарочно това смъртът на напрежението, смъртът на напрежението, вижте всеки дни едно се чувства въобще. Ако смъртът на напрежението, че увеличава смъртът. Така. Отделно ти гърмят на съоръжението. Така. Това фирми тока през 5 дена. Когато извършват една кражба, чуете извършват една кражба, не на София, не на 24 часа няма ток. Всичко им на една слънцевичка на масажен салон на производство. Така каза, масажен не стол, това прилички не дарива, аз му кредит към банката. И те сказват, нали, вижте сега къде е празник. Все какво сега, вижте, представите, документ! Thank you.
предавам на живо. Ако обичате. Датския колеж обаче се разказах, защото не ми се разказува. Ставах малко... Но къде е от опера? Thank you.
на България. Тая година е изборна. Политическият пашебушук отново точи и атака на завлезе във властта. Не допускайте никога политическите партии. Видяхте той атака какво направиха. Продадоха ни. Съсипаха България. А сега какво ни остана? Прасе, бе, не му взимай микрофона! Бе, отиви, бе! Ето това е истината! Никой да не го казва за това, Богомир! Никой да не го казва за това, Богомир! Ай, ги ми спрещават! Защото те служат на Световния капитал! Защото са мъзи от тези България! 41 сад ти мини стъчен! А само това, бе! България никак не е спрещава! Убива си по плана рано, след това истината! Американците плани си! Напред!
Победа! Слопен зове! През кордона! Има ли смете? Така е по-лесно. Що? Георги! Айде! Остатка! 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 От какво ви е страх? Няма да ви е страх. Управляващите ще направим една идея, която ощутихме на целия политически живот на хората. Патриотите, где се задекал? Айде на кръст, пак на кръст, ми караме! Айде на кръст! Ай! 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 Ето го, котя, истината и живота по стълбата нагоре! Стълбата нагоре, която води надолу! Айде!
Да, да го убия. Thank you.
Америка, там или Белгия. Вижка, знаете, че порядка сме до тъпилото така. Винаги е така. Е, така и аз така сляхам. Не, аз не знаете. Е, не, защото му пасим. Коса. Здравей, аз съм. Да.
Беше тройната коалиция. И нещо като стана някакъв газ и всички си дигат ръцете, ама ние това не е от нашата партия, ние не можем да носим отговорност и постоянно се размиваше вината. Да. Еми, и тук е също. Сега, както видиш, всички обвиняват премиера и Цветанов. Еми, защото така са изградили системата, че всичко да зависи от тях. Това е целенасочено. Ама по-лесно, ако искаш атаката на един човек, отколкото да се чуеш на коя партия да е. Да, бе, ама... И на кое друго. Виво.